Здравейте! Прокуратурата започна проверка на членовете на енергийния регулатор. Съвместно с контраразузнаването разследващите търсят прегрешения от бивши и настоящи членове на комисията, които са отговорни не само за скока в цената на газа, но и за евентуални нарушения на газовите дружества, в това число и такива свързани с сливането на няколко дружества в Овергаз. Акцията идва дни след като се разбра за среща между главния прокурор Сотир Цацаров и шефа на Овергаз Сашо Дончев. Организирана е била с посредничеството на управленеца от БСП и бизнесмен от Пловдив Георги Гергов. Резултатът от шума покрай тази среща коства оставката на Гергов от изпълнителното бюро на червените. Досъдебното производство е образувано по повод постъпил на 16 януари 2017 година сигнал до главния прокурор. Разследването има за цел да установи дали членовете на независимия регулатор са изпълнявали задълженията си за контрол по основни елементи от бизнес програмите на газоразпределителните дружества, както и дали действително направените инвестиции от тези фирми отговарят на заявените от тях и одобрени от Комисията за енергийно и водно регулиране. Става въпрос за сключени неизгодни договори и длъжностни престъпления от членове на комисията. Разбира се, към момента няма привлечени обвиняеми лица и се събират доказателства. Дали ще се съберат такива или не, е въпрос на доказателства и преценка след това техния анализ. Какъв е проблема с тези договори всъщност? Какво разследвате? Не бих искал да влизам по същество в детайли по същество. А казва се, че не се разследва настоящия състав, така ли? Към момента не се разследва настоящия състав. Също не бих могъл да ви кажа кое е компания. В крайна сметка ние разследваме дейността на държавния орган, Комисия за енергийно и водно регулиране, а не на частни търговски дружества. По-скоро предмет на разследването и обект на разследването са държавните служители, които са членове на комисията. От прокуратурата съобщиха, че предмет на разследване ще бъде и осъществено през март 2015 година вливане на търговски дружества в София Газ, впоследствие Овергаз мрежи. Ще се проверява дали действията на Комисията за енергийно и водно регулиране в тази насока не са довели до запазване на необосновано висока продажна цена на газта от 1 април. Разследващите ще търсят също дали има длъжностни престъпления при последното определение на цените на газта, топлоенергията и водата, довели до значителен ценови скок за крайния потребител. Скандалът за срещата между Цацаров и Дончев доведе до първия протест през съдебната палата за тази година, в който протестна мрежа настоява за оставката на обвинител номер едно. Председателя на Института за модерна политика и бивш депутат и конституционалист сега Борислав Цеков е в студиото. Добре дошли, господин Цеков. Добре вече. Как се зарадвахме, че прокуратурата влиза в КЕВР и то в момент, в който цената на газа скача много, 30% увеличение, нещо страшно за всички нас. Какво се оказва обаче? Това ли е истинската причина прокуратурата да влезе на проверка в КЕВР? Или всичко е въпрос за тази среща между господин Дончев и господин Цацаров? Как мислите, господин Цацаров? Според мен прокуратурата върши това, което е призвана да върши. Има сигнали, доста отдавна внесени, доколкото разбрах днеска от публикациите в медиите. И сега се активизира вече, влиза в една по-същинска фаза, проверката, която прокуратурата прави. Но, като казваме за тази среща, според мен е много важно да се види какво е пишало на онези три или колкото са били листа, за които говори един от участниците в тази среща, които господин Дончев е бил подал на господин главния прокурор. И вероятно, и това трябва да отговори господин Дончев, част от истината и за тези проверки, или най-малкото неговото участие на Дончев в фирми, компании, процеси, процедури, свързани с тази проверка, се съдържат в тези листа. Говорите с господин Гергов, който пък изгоря от БСП. Точно, защото той е организирал цялата тази среща и то некъде да имаме в ЦУМ, прословутия ЦУМ. Нека да го чуем какво каза вчера при Илияна Бановска за тези три листчета, които евентуално са били разменяни на тази среща, да си припомним. Разговор беше един много нормален разговор. Аз въобще не съм участвал в разговора, само слушах. Нали, не ме изкараха от стаята, нали, не е мало. Това беше кафе. Нали, разбравяме, че пием кафе. Нищо повече. А вече накрая листа, който се извади, нали, те беха три листа и се даде, беше ясни желания, които да се изпълнят. И тогава ясно му отговори главният прокурор, че това не става. Но няма посредници. Искаш да ме чуеш? Няма посредници. Ние се разбраме да пием кафе. А нарочно ли избрахте 12 часа, когато главният прокурор е в обедна почивка, така че срещата да не е официална? Не го избрахме. Предния ден Сашо дойде при мен в ЦУМ и аз веднага се опитах да направя връзка, но главният прокурор каза, че е зает.
И аз го помоля, давай така, утре, другия, когато той така каза, добре, утре ще се чуем пак и ако трябва в 12-часовната почивка ще се видиме. И аз на другия ден пак му звъннах. Абе, горе-долу Сашо е прав. Аз днеска изгорях от бюрото на партията заради едно кафе. А ако се знае колко много кафета са пити в колко много офиси, дали и всички тия, ако ги гонат от партията и ги изключват, те партията станат без хора. Само си представете колко много неща успяхме да чуем. Всъщност са били три лищата, но той е подал само едно на главния прокурор. Господин Дончев, по думите на господин Гергов. Нали? Виждаме сега. Сигурно ще чуваме различни версии от различните участници в тази среща, но според мен, ако се опитаме принципно да погледнем на проблема, който се очертава от тази среща и от подобни въобще срещи, те има две страни. Едната, която е по укорителната и по-неприятната от гледище на и на държавността, и на прозрачността и така нататък. А какво търси един едър бизнесмен и какво иска от една висша държавна институция, в случая от главния прокурор, вън от легитимните канали за комуникация с институциите? Ето от думите на господин Гергов, ако ги приемем за точни, не виждам причина да... До сега не съм чул да са отречени от господин Дончев. Дончев е поискал среща с главния прокурор чрез посредничеството на господин Гергов. Ето това е големия въпрос. Какво иска един олигарх или един едър бизнесмен или както щат да го наричат така в публичното пространство едрия бизнес в България? Какво търси едрия бизнес в България в контакти с висши държавни институции, пак казвам, вън от легитимните процедури и канали за комуникация с тях. И тук веднага въпрос. А защо главният прокурор се съгласява на подобна среща? Това е другата страна на проблема, за която споменах, че има две страни самия проблем. Това наистина е и то не е свързано само с главния прокурор. И въобще с всички представители на институции. Как те комуникират с представители на специални интереси? Бизнес. Е специален интерес, организиран интерес. Между другото, само скоба, оказа се, че и първоначалните интерпретации в медиите, че господин Дончев бил там, видите ли, в качеството на представител на работодателска организация, днес беше опровергано от самата работодателска организация, към която той се числи. Тоест, той е бил в лично качество, очевидно, за да преследва някакви свои лични цели, свързани с неговата лична, в това число и бизнес сфера. Та, като говорим за публичните служители, най-общо казано, там е крайно време и у нас да се заговори и да се въведат мерките за прозрачност и отчетност, които отдавна в развитите демократични държави са приети точно за да препятстват или най-малкото да осветяват подобни контакти. И какви са тези мерки? Какво трябва да бъде направено, ако те потърсят през посредник от политическа партия бизнесмен да се види с тебе? Какво да направиш? По принцип, ето в Съединените щати, да речем, там действа от години, от 76-та година насам, един закон, наречен закон за управление на слънчева светлина. Тоест за осветляване на всички взаимодействия на изпълнителната власт, на други органи, първо с външни за властта субекти и второ, какъв е предмета на срещата? Как действа обявяват този закон? Какво се прави? Всяка среща трябва да бъде обявена предварително. Има си регистър публичен. В днешно време това са и интернет сайтовете на съответните институции. Какъв е предмета на срещата? Кой ще участва в срещата? И след това да има паметна бележка, протокол. Господин Цеков, той тук има. Въпрос е, че тази среща е проведена другаде. Така, и сега, очевидно, вече за обиколено това изискване. Ако беше в прокуратурата, ще да бъде записано. Точно кой с кого се е срещнал, по кое време? Вероятно, това вече тук у нас зависи от начина, по който функционира една администрация, но няма специфично изискване, което да кара всички държавни органи да обявяват срещите си, с кого ги провеждат, по какъв въпрос и така нататък. Нито пък да дадат в последствие информация. Разбира се, в американския закон си има и съответни изключения, така, което такава информация не се предоставя, която е свързана с правораздаване по същество, с национална сигурност и прочие. Другата страна на въпроса, защо вън от, така да се каже, легитимните територии на властта и може ли да се провеждат такива срещи? Сега, обикновено и в западната теория и практика се поставя въпроса, какъв е предмета на срещата. Ако това е така социален контакт, той е вън от изискванията на закона. Но ако е свързан дори, както се казва, на косъм с правомощията на една институция, то тогава подлежи на същия регистрационен режим, на същото обявяване. И спомням си, че когато преди 15-ти на години аз бях народен представител и поставих за обсъждане
необходимостта от приемане на закон за лобизма, на, включително на етичен кодекс на депутатите и на такъв тип публичност на комуникациите на държавните институции с организираните интереси, тогава всички, включително работодателските организации, КРИП, например, тогава господин Прокопиев беше неин председател, мисля, или Съюз на работодателите се казваше, много остро реагираха срещу. Не можело, това било погазване на демокрацията, значи в Америка са погазили отдавна демокрацията. От този случай, с тази среща, според мен, трябва да се извади най-после рационалното зърно и да се помисли за това как да има ясни правила, които не, в тези правила не е въпросът в санкцията, въпросът е в прозрачността, въпросът е в превантивния ефект и най-вече това е и предпазване за публичните служители. Когато е обявена една среща, от тук насетне спекулациите, искате да има някаква законодателна инициатива, с която да, да могат да бъдат овладени подобен род. Ами за да има някакъв, иначе това ще е поредния скандал, който ще мине, ще замине. Но то ще трябва да минава и да заминава, защото има някаква проверка в КЕВР. За нас тя е важна поради цената на газа. Аз мисля, че там е, както се казва, заровено кучето. И затова Дончев трябва да отговори какво е искал от главния прокурор. Какво има на листа и какви претенции той има? За какво е лобирал? Въпросът е обаче, точно, ясно, появявайки се и започвайки тази проверка днес, точно в днешния ден, два дни след този скандал или три, не знам точно колко станаха, няма ли да бъде разтълкувано, че по този начин пък прокуратурата ще се опитва да държи господин Дончев? Сигурно ще има и такива гласове, обаче пък аз си мисля и сигурно пък и много хора като мен биха си помислили, а не е ли това искането, което Дончев се опитал да отправи към главния прокурор, да осуети тази проверка, или да я смекчи, или да отложи. Това е легитимен въпрос. Той трябва да отговори, вярно ли или не. В крайна сметка, ние обаче пък искаме да разберем как е била правено ценообразуването за цената на тока. Това е най-важно за нас гражданите. Борбата с енергийната мафия. И това дали чиновниците това могат да се справят. КЕВР отдавна е показал, че поне подкупни. От моя гледна точка, че е институция, която обслужва монополите, а не потребителите. И не само по отношение на топлофикациите, а и на газовия бизнес. Какво се получава? Ние си го говорим това и никога няма доказателства. Никога няма изведен напреден план и обвинен чиновник от колективен орган. Всички казват, е колективна отговорността. И за това трябва да насърчим в момента прокуратурата да извърши проверка. Не просто да извърши, а да има и резултат от тази проверка. Ако има нарушение, нали? Не можем да искаме... Точно това е резултата. Да кажат дали има нарушение, ако има да се внесат в съда, ако няма също да се каже ясно, за да бъде укрепен авторитета на енергийния регулатор като институция. Целта е проверката, за да можем ние да разберем как се прави цената на газа и на тока и дали тя не ощетява нас самите като данъкоплатци. Така че... Амин, дай Боже. Да. Да отидем да си поговорим обаче сега много набързичко и за едно друго ваше предложение. Видях, че подготвяте открито писмо до депутатите за премахване на гигантските им добавки, които превръщат заплатите им в около 7000 лева на месец. Успехте ли да съберете хора, които да ви подкрепят? Хора много. Когато бях на времето преди 15 години депутат в парламента, с цялата си наивност, като видях за какво става дума, макар че тогава размера на възнагражденията беше далеч по-нисък, предложих нещо. Щяха да ме изядат. Тази казаха, абе ти като излезеш извън парламента, тогава го предлагай. Добре, ето сега съм извън парламента и го предлагам. Но пък някои депутати казаха, ама ти защото не си вътре, затова го предлагаш. Затова го говориш. Не, това е сега на шегата. Истината е, че когато политически сили казват, хайде да сме солидарни с гражданите, с обедняващия български народ и да замразим заплатите, хайде да разчепкаме това дали е солидарност или е цинична гавра и хвърляне на прах в очите на хората. Депутатите получават 3 средномесечни заплати за обществения сектор. Това са около 3200 лева в момента. Те се преизчисляват всяко 3 месече според това как расте заплатата в обществения сектор. И тя пълзи. 10, 20, 30 така? Лева. И всъщност, онези, които казват да замразим заплатите, казват да се откажем от тези 10, 20, 30 лева, които по-нататък ще растат. Само че истината, и това се крие от гражданите, и тук е цинизма да се говори за замразяване от солидарност, а да не се говори за тези надбавки, че с тях депутатите не просто удвояват, а почти утрояват заплатите си. Аз ще говоря за заплата на редови депутата, не за председатели на групи, на комисии или за председателя. И така нататък. Да. Значи, освен тези 3200, всеки депутат, съгласно правилника на парламента, приложението за бюджетните правила, участва получава комисии, по 15% да? Върху тази заплата от 3200 за
участие в комисия. Обикновено членуват в по две, т.е. 30% отгоре. Това са почти 1000 лева. Значи от 3200 отидоха на 4200. Освен това, идват вече тези прословути 2/3 към това възнаграждение. Т.е. още около 2000 и малко. Тези пари, част от тях се удържат от парламентарните групи за техни нужди. Скоба, парламентарните групи са на същите тези партии, които си делят държавна субсидия 32 милиона. Ама как така се удържа, чакайте малко, как може някой да ти удържи от собствената заплата? Реда е такъв, който е предвиден в парламентарния правилник. Тези 2/3 към основната заплата на всеки депутат се дават на парламентарните групи и обикновено групата вътрешно решава, че ще удържа... Лева. Да, това са около 2000 лева и групата решава, ще удържа 30% от тази сума или 50% или 10%. Всяка група е различна. За какво, нали, има субсидии? Как така? Това подчертавам, че освен, че има 32 милиона субсидии, това са 6 милиона годишно, отиват за тези 2/3. Изимат от депутатите са 30%. Но обикновено поне 1000-1500 лева остават депутатите. Значи, правите сметка, бяха вече около 4 и нещо допреди малко, сега отидоха вече почти на 6 и нещо. Към това, депутатите, оставете даже надбавката за прослужено време от 1% върху възнаграждението, депутатите получават командировъчни, след които тези запътни в голямата си степен са на практика безотчетни. Дълги години даже не искаха и фактури за бензин. И сега искат вече, да. Сега и да искат, но това е... Айде гражданите да отговорят къде са тия депутати, които така се разтъкали и всеки месец взимат по 7-800 лева за бензин. За частни нужди се ползва. И освен това, дори и за временните комисии получават средства. И аз питам, не е ли иманентна част от задълженията на един народен представител да работи и в комисии? Да, може и да, това е изключението, да не участва искате в комисии. Искате парите от комисии да не им бъдат начислявани отделно. 4-5 хиляди лева, които идват отгоре, ето това ще бъде солидарност с хората, ако партиите се откажат от тях, депутатите се откажат от тях. Защото и без това тези партии получават 32 милиона годишно държавна субсидия. Това не ви ли е малко стиромахомилство обаче? Не. Да седим и да гледаме колко взимат депутатите, при положение, че в същото време очакваме от тях да гласуват по съвест, а не след партийно фонда... поръчение или олигархично въздействие. Има и тази страна. Но когато фонда за лечение на деца няма пари, става обикновено дума за 2-3 милиона лева и деца умират понякога за, не, така, за зла беда, заради този финансов недостиг, депутатите и групите да си разпределят по 6 милиона годишно от тези 2/3 към депутатските заплати, мисля, че е цинично. И още по-цинично е, когато се изправят депутати и героически заявяват, че ще ли да бъдат солидарни с народа, като замразели тези 3000 лева. Но си запазват уния 4-5 отгоре. Знаете, ама вече мисля, че това всички хора трябва да се възмутат и да обяснат на българските народни представители, че уважението към българския парламентаризъм минава и през това да бъдат честни към хората. В случая с заплатите, те не са. Искам да видя колко обаче от депутатите ще бъдат съгласни с вас и ще се откажат поне от тези възнаграждения за комисия, не както госпожа Нинова предложи, само тези. Не ми ще да те лажем на Нинова, нали за това говорим. Благодаря ви много, Борислав Цеков, на гости в студиото. След малко влиза тук един бивш депутат, който ще разкаже колко е била последната му заплата. Иначе президента Радев проведе консултации с част от парламентарно представените политически сили. Днес той се срещна с групите на Воля, ДПС и Обединените патриоти. Утре се очаква държавния глава да приеме ГЕРБ и БСП, преди да връчи мандата за съставяне на правителство. Разговорите започнаха с представители.